Шумно яранора, Ериана садна ярашано, Буере Ериана нарха маркуер, Дорехси Ериана карама. Сега се фокусирайте върху проблем, който до ден днешен ви измъчва някаква мисъл, някаква ситуация, случка, от детството или нещо отскоро. Няма значение. Фокусирайте се върху това, че се чувствате непълноценни, недостатъчни от едно такова нещо. Сембейрин и Арамяран, Торанайри Рахсарачер Китаронярунаран, Руарс Аребари и Едерно Ерахяри Киара, Шанаридис Атраночур Катеребе, Баравярах Сурани. След което приемате, че има такова нещо, а не се борите с него. Просто се освободете. То вече няма контрол над вас. Ертес етреяна докоро ирекигиара яма. Жардас адранния нанджурона. Рапартес иратаруха. Ерхс ерхярия. Сорана кохо якемиараман. Денунрус апаранав. Янрас. Издишате плавно, спокойно. Отпуснете се. Току-що изчистихте тази информация от себе си, която ви дисбалансираше. Нещо, което не резонираше правилно с вас. Реално, идеята е да се освободите от мисълта за този проблем. Тази проблемна ситуация, случка, човек, няма значение. Освобождавате се. Рестартирате душата си, защото тя иначе продължава да страда. Нямате нужда от това, нали? И сега, след като сте изчистили тази информация, отиваме към установяването на покой в мислите. Просто се отпуснете и слушайте. Беран санайдих и атартес анджария нора, роерех сира крамра дранайриш шантар, шантар дес андух, шантар дес бир, шантар дес ефрех, ерденехс антар, жум атрая прекяя. Беран санайдих. Поемате въздух и издишате. Поемате въздух и сякаш осъзнавате, че поемате спокойствие. Вие ставате част от това спокойствие. Вие сте спокойствието. И просто издишате спокойствие. Ако се случи нещо да се почувствате леко замаяни или дори леко да се разтреперите, не се плашете. Това е част от процеса. Минава в рамките на 5-10 минути. Току-що се изчистихте от стара травма. Ако успешно сте направили самия процес, при някой отнема малко повече време, но дайте си това време. Спокойно. След като изчистихме травмата, поработихме върху установяването на покой в мислите. Вече сме една идея по-силни, за да можем да се справим с предизвикателствата още днес. Ако ли не, от утре занапред.